Да, бърка носа. Ай, да, какво си бърка в носа? Няма такова, да. Така, сега, трябва да го фаним този мръсник. Стига де. Ще те фаним, няма. Стига де този. Пускаме сирените. Вай, браво, банката, трябва да го фаним. Това е ещенето, когато му е май бърз. Ама не съм сигурен. Не. Обаче тук има много повече места да бяга. Трябваше да избираме то мап. Охо, няма къде. Не, дръж. Бе. Ай ти мишка. Дай. Няма. Отиде. Ама, как слизна бе, чик? Вай, като мишка се измъкна. Аз Не бе, колегите какво? О, майко. Нас ще направим история в конска. Мишка бе, човек. Виж ги бе. Виж го бе, на панар. Виж го, Муню, как излезна. Давай. Аре, давай, Муню, браво. Това е браво, швак. Не, давай. Дай. Вай. Браво, бе, Нони. Мишка бе, ти. Давай. Пак, Муню. Аз го ще го пресечна тук. Хем трасето е по-хубаво, хем колата е по-хубава. Да. Защото не е мъсъл докато набери. Аре, падай бе. Вай. На кълбет. Брат, Спри на място, рецидивист. Отайка на обществото. Охо, 5 маневра. Това е само за патриоти, опа. Как ще бутна? Виж, помогнах ти. Спри отайка на Ето, виж ти обществото. ноните мене, ма. Предприемам 5 маневра. Не можа да направя 5 маневра. Всъщност той ми направи 5 маневра. Браво бе! Жика, ти направо му помогна. Виж го. Не, ти си много зле. Не. Бе, Жика. Не. Няма тук е в почти блокирана улицата и че давайте бързо. Аз го пресрещнах, ама не на време. О, точно на време. Ела тука бе. Понял. Крадец отайка на обществото. Но не бе, човек. Сори. Я от тука бе, мишка. Палете този рецидивист. Брат, тъкат маймунак. Това беше много ган. Виж, тъкат маймунак бе, човек. Погледни. Блокирах си, а не. What? Да бе, човек, намоли What? Брат, То се телепортва. Слефа те репортира. Брат, Нойо бе. Ай би, Това е краска. пленницата ти е станал като някакъв носорог. Виж, краска, виж опрена. Краска, виж опрена, броня ми. Чакай. Обаче тук май чекпоинтите са на по-голямо разстояние. Какво ще бъде на тяхни улицата? Тук не са на по-трудно обаче. Брат, виж броня ми, как чупена. То много са на праска. Чай, според мен сега ще се респаун. Да. Дръжте го просто тук. Буквално няма къде да иде. Няма. То много тъп, мога да се респаунне просто. Трябваше още в началото да се респауни. Тук деца мъчи ще изгуби още време, както и краската. Да. Там пише 20 секунди, пък се едно изгубваш 30 секунди, не знам. В принцип, да. Виж го къде минава! Виж! Как? Мамка му. То пак се прецака, май. Не се прецака. Да рече от другия такова има същото. Не го оцелих. Няма да мога. Карай, че бе майка ти да е въпроса. Тъпа силса. Бе, тихо бе. Сега ще го убият. Няма да само че това ма преебал на коя. Чай бутнем малко колегите. Малко ще бутнем колегите. Пееш ли си сега, бе, Шлен? Пееш ли си сега? Не. Няма да мога. Браво, момчета. Фанахме един рецидивист. Успешна мисия. Краска, виж броня ми. Жив, виж броня ми. Виж, поредната успешна мисия. Виж, двайто хаскат носорог е става. Да бе, аз виж какво ама, виж. Моята ракета стана. Аз го скриншотнах тъй, че
Тъй, че... Ще го правя. Унд Винър. Скричнотнах. 20 000, кой ти ги да? Кой ти ги да? Скричнотнах го. Ти човек, Скричнотнах го. Какво викаш, моля? Пълни. Аз съм. да ви те. Не, живко е. Тук е по-сигурно, защото е в тясни улички. Да, точно. Не, то така е по-интересно. О, пак няма аз да гоня, както, да такова. Не да гоня, ами да такова. Вие да ме гоните, ама нищо. Кой сега трябва да фаним? О, жиката. Ява, жика. Слепва, краска. Вайни нормалник. Краска, слепва аз, слепва G. Как стъкнах? Стига бе, Буквално стъкна. стига бе. Моля, си чупи фара бе, човек. Светофара. Майко. Как ти тъпто? Кола. Чайте, колеги, да не ме бутните. Абе, моля. Но, малко не да не мога да играеш с... Спри да псуваш, молец. Да псуваш, бе. Еба ти шливака. Браво на колегите, бе. Те пак нищо не свършат. Колегите не успяха да го спрат. Колеги, в момента сме на Рокфорд Хилс. Влиза в малките улички. Виж го! Ати! То ме направи пит маневра само че отпред. Ама брейкчек. Абе, ай умира, бе. Малко помогна на колеги. Абе, моля. Ти го мойчи, бе. Давай. Брата, кола не може да се вива, бе, човек. Ама, еба ти, бе. Това са кей. Моля, бе. Не, как ще го изпусна, бе? Моля го, бе. Дай газ, дай. Не, всъщност. Не, аз се отказвам такова. И аз. Аре някак го преслежам, да направя някаква пит маневра, да го забави колкото аз дойда. О, ес! Браво. Не! Абе, Моньо. Виж го какво прави. Аз съм... Швейва с да това. Пак да стане. Няма, то сега ще е дебой. Сега. Не! Това няма го коментирам. Как да игра? Виж го, бе, чуй, как ма бута толкова силно. Так хвата лик. Моята кола не ще вече да набира толкова с мачка. Абе, молю! Майко. Защо, бе? Молю не му кара. Не. Нойо. Абе, Да то пак! няма почка. Виж! Абе, О, майко мила. Не, че си много тъп. Не бе, калеко. Няма как да стане, брат. Зад рецивизиста съм. Как? О, майко мила. Аре, тъпанара. Продължават магазин за бижутерията надолу. Пак се връща. Това не е магазин за бижутерия, ами това е за коли. Това е за Мерцедес. Спаси го. Не. Абе, то пак се качи. Не. О. Момчета. Ай, момчета. Живко, трипс. Още малко. Трябва да издържим. What? Как не успяхме? Спрях се аз. Тогава вие тръгнете напред. Вай.
Не бе, какво правят нашите колеги? На! Не. Не, тука... Не бе, Нойл, бе, виж... О, много си зле. Не бе, куче! Не! Няма! Взех... Охо. Yes! Тук какъв хубав овъртейк взех. Не, няма качваш. Айде. Yes! Браво, момчета. Браво, момчета! Браво. Добре, Нони, добре. Good game, браво. Добре, Нони. Не беше, мак. Да запомня. Аз съм мамка. Ей, сега искам да го убием. О, не, куче не. Карайте, тежко карайте. Ако е той... Траскай, О, не. траскай. Мале. Добре, и краските трябва тежко го убием. Манонито най-вече, не знам защо. Аз съм най-последен. Леле. Вайто, много тегаво тука. Как да стане? Нони бе, човек. Аз си казвам с Нойл, не става. Нони, не можеш да караш. Не знам. Вай, тук някак толкова тежко ще ме пресереш. Добре. И сега, че трябва от вас да бягам, но от куките трябва да бягам. Буквално. За мен другите куки не ми бяха проблем. Най-вече, но они тук само... Флашбек, какво искаш аз? Искаш да те путам ли? Не. Амаре, ето виж. Мале. Тук това на колко ми мина. Бай! Не. Добре. Ай тук но тегаво направено, бе. Не тирай. Съсе. Добре, сега много добре върна. Моята кола издъхна тук нагоре. Ти тъпото Субару. Не. Добре, момчета, завърчай го. Не задълго. Добре. Дай. Не! Пак съм стъпна. Пак стъпите на врата. О, майко ми. Това така ме стрес. Чуках, майко. Не. Байчуко сме с това. Не, много се прощах с аз. Не бе, човек. Буквално. Трябва да го отрепи. Стига, бе. Баблю, давай газ, Баблю. Идва по-теглата част. Браво. Не. Браво. Дръж. Прете го. Аре, стига, бе. Как да стане? Няма, изгуби време, трябваше да се респауниш веднага. Каквото и да правиш. Аре, пусните ма, аре. Не дейте. Мамка ви. Откъде са? Майко, какви са тия улички? Бе, Те улички са много гадни.
Ето и тук много хубаво го задържахме, между другото. Ама Вярно. тъпата полиция Там изкарахте много късмет. Дай, че трябва го Дай да държим. кажеш, че не обича играта. Трябваше. Ай, ще... О, няма да успя. Живко. Натисни спекс и това дрифтиш. Ох, Абе, знам, аз мога да дрифтам, ма. и аз. Аре, дай газ, Субаручо. Дай! Товариш. Рецивидист. Не, няма да си. Хайде, бастълба. Давай, класи. Аре, бе, за 2 чекпоинта ли няма да успя? Ма за Много. един и то точно бях до него. Тя ти е гадно. Няма. Няма тука... Ковчи. Войка чи убелко. Велко прати снимка на порко. Между другото, тази кола много гадна за каране. Оная миналата мъсъла човек някак си беше по-добре. Ау, аз... Не знам. Горе-долу хас. Но не ти ли си? О, сега ще има мъки. О, Приготви се. искам да го убием. Искам да Приготви се. го убием. Let's go. Let's do Наляво this. минава да знам. Ай, колата! Не знам. Майко. Но не дей се побъркай. Не мога да повярвам. Ай, какво се размина това? Не мога да повярвам. Какво не мога повярваш? Сега ще повярваш. Сега ще повярваш. Как ти сече. Абе, Жика. Какво спрял го? Този светофар се разлюби. Вай! Теле тук да се виси за святка. Караскави човек. Какво да направи това, има спирачки. Ага, охо. Не! То слим стрим много ма прецака. Мери си живак. Се знае, че ще стримнем долу. Браво, бе! Не! Аз ще го държите го съм. Как така ще го вкарам вътре, бе? Право нямам много. Айде, давайте! Ай! Този завой беше много гаден. Да, но неговата кола, защото не се засила толкова много и лесно спира. Пак ние дойде сприеме... Монюта пак! Да направя, бутно го има завърча, бе. Трябва да го спрем бързо. Как да го спръжи? Как да го спръжи? То Моню ми отрепа цялата засилка. Вай. Ау! Не, бе! Обичах светофара. Този светофар и аз го изядох по принцип. О, майко мила. То се играе. О, не. Не мога с вас. Ние сме най-големите професионалисти, виж го пак. Нунито ще... Вай, Нунито ако победи. Просто... Нони, че да не си включил пак от минуто. Не бе, аз нищо не си изключа, аз не се бъсикам. Ау, бягай тук. Нищо не игра, не се бъсикам. Не. Ама ще да умра от полицията. Няма човек. Няма да го няма. Не, ще можем. Според за една минута, ако го стъкнем някъде, за да изгуби време, може и да успеем, че е много трудно. Приклесете го отпреди, дай ще ми. Моля!
Тук как мина, не знам. Абе, аз не виждам мапа. Аз гледам мапа постоянно. Не! О, това ми беше, момчета, вие сте. Добре, Вие сте, моите- момчета, вие сте. Не. Вие сте, момчета, вие сте. Жика. Аре бе, Не Жика. мога, моите ми пречат бе, човек. Полицията, тапалар! Yes! Браво. Браво, Yes. тук сте. Вай, къде го спална? Как да стане? До чекпоинтите. Да, буквално го спална до чекпоинта. Как да я игра? Това че късметлията. Ей! Считаш, че имам тъпото NPC. Виж го NPC-то бе, не знае как да я кара да еба. Момчета, един чекпоинт му стана. Аре, моля се, тука. Ако не го спрете, ви признам. Не, вие съм много слаби. Това е пак толкова път. Просто нямам думи. Ето го бе, виж ги моите бе. То слипстрим как ме прецел. Охо! Yes! Чета! Дръжте го тука! Дръжте го! Yes! Дай назад! Напред! Дай! Назад! Дай! Напред! Чего бе, Нойо? Назад! Не! Назад! Дай напред! Назад! Не! Yes! Браво, момчета! Браво, момчета! Браво. Това беше на кого съм беше? Не бе. Това и на Ноните обаче най-гадно и на мене не ми остана за един чекпоинт, ама чекпоинта беше баш пред. Момчета, надявам се да я харесал клипа. Ако е така, абонирайте се за канала, харесайте този клип. Ударете камбаната за да получавате известие от мен всеки ден. И чао от мен.